И здравейте хора, аз съм The Gamer, тук при мен е Undefined. Здравейте. И в този клип искам да кажа, че правя томбола за Minecraft Premium ACC. Ето го, нали, няма го отворя. Така, значи, той сега ще покажа как се запише. Ще се вляза в YouTube профила. Да, 52 абоната, благодаря. За един ден е така, един клип. Ще спираме го. Значи, за да се запишете, трябва да направите три неща. И трите са задължителни. Например, ако спечелите, пращате ми по скайп, нали? И ми споделяте дали сте абонирали, дали сте лайкнали и нали, дали сте се записали. Значи ето, пишете първо запис. Само запис пишете, лайквайте клипа и се абонирате. И нали, ако спечелите, ще трябва да ми споделите и така. Това е, за да се запишете, не е трудно и чао.